Здравейте! Днес ще ви предложа една рецепта за много вкусна лазаня с гъбен сос. Необходим е за ни един пакет кури за лазаня, 300 грама шунка, 300 грама кашкавал, 300 грама гъби, една глава лук, прясно мляко 1 литър, 80 грама масло, 2 супени лъжици брашно, сол, черен пипер, индийско орехче и рига. Загряваме маслото. Както винаги добавяме малко вода към маслото, за да не изгори. Нарязваме лука на дребно. Запържваме лука. Посоляваме и оставяме да се пържи за около 5-6 минути. През това време написваме курите лазаня за 10 минути в гореща вода, към която добавяме олио, за да не залепват курите една с друга. Обязателно сложете олио, ако не, ще станат на кълъп и не може да отлепите. Добавяме гъбите и запържваме за още 10 минути. Запържваме брашното, като бъркаме внимателно, за да не смачкаме гъбите. Запържваме брашното за около минута и половина и добавяме прясното мляко, което предварително затопляме, за да нямаме проблем след това с соса да не стане на бучки. Овкусаваме със сол, черен пипер и индийско орехче. Оставяме на бавен огън за около 5 минути. Изваждаме курите от водата и ги поставим върху хартия. По този начин ги подсушаваме.
След като соцът е готов, на дъното на тавичка поставяме малка част от него. Върху соса резим лазанята. Отново поставяме малко от соса. И поставяме парчетата шунка. Кашкавал. Поръсваме с рига. И отново поставяме малко от соса. Редим курите. И така редуваме продуктите, докато накрая завършим с кашкавал. Когато лазанята вече е наредена, пръсваме с рига и заливаме с останалия сос. Отново пръсваме с рига и печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за 30 минути.
Желая ви добър апетит и до нови срещи!